Дай. 3, 2, 1. Дай. Ама само с нито. Добре стана. Да, блъснах се. Не съм, бе. А? Не съм. Ти ма ли видя, Не, ай втори опит. 2, 1. Джак. Джак. О, много трудно. О, пак направи. Ай, трети опит. Тя се обръщил бюрото на те. Ау! Че, за кой не можеш да го направиш, бе? В неговата лига не мога. Ай, четвърти опит. Не, просто трябва да си го направя така. Е, така да направя. Мале, ето с много ме разконцентрира, ето се тук. Окей, пет пъти не успя и аз 5 пъти успях. Ай, 5 опит сега ще правим. Лига Готов век. съм. Но. Сега ако не стане, ще го дъмна с базука. Значи за какво бутнала, Маймуно! Стана. Няма да направя. Браво. На 5 опит успяхме. Ай, чао.